Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Политическа партия Атака излезе с декларация, в която категорично заявява, че ръководството на партията сваля политическото си доверие от вицепремиера Валери Симеонов. Причината са недопустимите обиди към хората с увреждания. Националистите ще настояват да бъде предложен друг представител на патриотите за вицепремиер. Същевременно председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров настоя за незабавно свикване на коалиционния съвет ГЕРБ Обединени патриоти до края на деня 22 октомври, на който да бъде разгледан въпросът с недопустимото поведение на Валери Симеонов и незабавната му оставка като вицепремиер. Това е декларация на ръководството на партия Атака. Мотивите са много ясни. Ще ги прочета едно към едно заради недопустимите обиди към хора с увреждания. И ще настояваме да бъде предложен друг вицепремиер от патриотите, защото чух много спекулации с това, че като не бъде вицепремиер Валери Симеонов, едва ли не ще се срине света, системата, евроатлантическите съюзи и всичко останало. Няма да се срине. Просто ще застане друг вицепремиер и ще продължи мандата. А правителството ще бъде избавено от опасността. Неговото стояне, защото сега виждаме, че този вицепремиер се е вкопчил във властта и на инат стои, не пуска този пост. Този инат може да коства цялата конструкция. Затова аз предлагам нещо, което е спасителен план за правителството. Да се извади от властта вече дискредитирания вицепремиер, да се предложи друг и да вървим напред към по-съществени въпроси. Имате ли предложение за негов заместник и не допускате ли, че това би било риск за цялата коалиция? Ако Валери Симеонов оттегли своите депутати от НФСБ, се получава едно правителство на малцинството. Защо да ги оттегля? Нима тези депутати са в парламента и в политиката, за да бъде Валери Симеонов вицепремиер. Ако е така, да изляза да го кажа. Значи те са в Народното събрание и гласуват с управляваща коалиция не в името на патриотични идеи, управление на страната, доходи и други важни неща, а заради това да имат вицепремиер техния лидер. Ако това е техният мотив, тяхната аргументация, значи те нямат нищо общо с патриотизма. Така че задайте им вие въпрос. Те за това ли са в парламент? И защо оттеглянето на Симеонов трябва да води до тяхното така, излизане от управляващата коалиция? Напротив, допускаме, напротив може... аз предлагам следното. Валери Симеонов още има време до сряда да подаде оставка. Сряда да бъде в парламента, тъй като той се връща като народен представител и да гласува подкрепа на правителството. Това ще означава истински държавнически принципен подход, а не личностен, не в интерес на личната или партийна изгода. А с другия коалиционен партньор, Каракачанов, коментирате ли въпроса? Да, днес говорих с него по телефона, той не е в София, и му казах, че аз излизам с позиция, тъй като не мога да стоя, да се крия, да бягам от... Утре ще отида в парламента, всички вие ще дойдете да ми питате, няма как да бягам от позиция. Затова съм длъжен да изразя моята позиция. Днес поисках с едно обращение към всички членове на Коалиционния съвет. Бързо свикване. Знам, че премиера не е България, но 21 век сме, може да направим и конферентна връзка. Бързо свикване на Коалиционен съвет, Обединени патриоти ГЕРБ, който съвет да разгледа недопустимото поведение на Симеонов и незабавната му оставка, тъй като той самия се позовава на нас, на Каракачанов, на мен и на Борисов. Моята позиция е ясна. Аз съм за неговата оставка. Каракачанов предстои да каже своята позиция. Говорихме по телефона. Не мога да ви кажа, че имам категоричното мнение. Затова той трябва да си каже. И Борисов съответно да каже пък вече накрая неговата оценка и мнение като премиер и лидер на най-голямата партия. Борисов току-що каза от своето посещение, че при своето посещение, че трябва вие да изгладите в Обединените патриоти различията си, че той не може да иска оставката на Валери Симеонов, защото може да доведе до счупване на коалиция. Много се извинявам. Значи първо няма да доведе до счупване. Това съм го казал. Вие знаете, че аз вече съм искал тази оставка. Казвал съм и на него, и на колегите от коалиционния съвет и от ГЕРБ, че това не води до счупване на коалицията. Напротив, до заздравяване. Да не повтарям сега казано преди малко. Нещо друго тук искам да коригирам. Тук не става дума за изглаждане на отношения. Много се извинявам, това тук случай не е коректно.
Не става дума за изглаждане на никакви отношения. Става дума за неприемливо, абсолютно недопустимо изказване на вицепремиера на държавата и реакцията в цивилизованите страни, политическата реакция е оставка. Никакви изглаждания, както виждате, аз не говоря въобще за моите отношения с Симеонов, какво ни разделя, различава, събира и прочее. Говорили сме достатъчно. Става дума за непремерено поведение. Който и да беше го казал това, щях да му поискам оставката. Просто... Кого бихте предложили за вице-премьер на негово място? Това ще бъде въпрос на консултации, на както ги водихме тези консултации с ГЕРБ, в която правихме тази коалиция в централата на ГЕРБ, знаете. Ще се съберем, ще се съветваме, ще предложим. Има кой да застане на това място и да създава по-малко проблеми на правителството. Към момента от тримата, за които Валери Симеонов каза, че имат право да му поискат оставката, вие, Каракачанов и Борисов, само вие сте за оставката. Ако така останете в малцинство 2-1 и той си остане на поста, вие какво ще предприемете? Ако така остане, ще означава, че другите двама са съгласни с казаното от Валери Симеонов. Нека те да обяснят на хората как са съгласни да наричаш на едни майки с трагедия в живота си, кресливи жени, и да наричаш истински болни, увредени хора, уж болни. Ако те са съгласни с този израз, нека да останат в младсинство. Означава ли това, ако трябва да продължа въпроса на колегата, че Атака е напълно възможно и да напусне коалицията, ако... Защо Атака? Защо към Атака се връщат? Атака в момента предлага конструктивен вариант, който запазва коалицията. Не ФСБ. Симеонов е този, който руши. Той с поведението си, с ината, с който се е вкопчил във властта, руши коалицията и правителство. Атака се опитва да спаси положението. Но не сме чудотворци. Аз ви разбирам напълно какво ни казвате, ако но разбирате, ако значи, тези въпроси са излишни. Остане в коалицията, ще тръгнете ли да действате по някакъв различен начин, да бойкотирате негови не, действия? Не, вижте, аз не съм човек, който е така да прави напук, защото имам някакви отношения с някого. Не, тук става да... дума за принципно отношение. Ако Симеонов остане, т.е. го оставят другите двама от този съвет, го оставят вице-премьер, и все едно нищо не е било. И все едно това не е казано. Аз не знам как ще реагират хората. Аз не знам колко време ще издържи тогава този кабинет, ако ще Атака с 6 ръце като шива да го подкрепя. Просто не знам колко ще издържи на общественото напрежение, недоволство и ескалация, която сигурно ще се получи, тъй като хората не са глупаци, не са. Българина търпи много, но има граници, които не могат да се минават. Едно извинение от страна на господин Валери Симеонов ще свърши ли работа в случая? Какво призова Борисов? Той, не знам дали има тази дума в речника си, но мисля, че не знам. Вие кажете дали не е късно за такова нещо, защото днес, именно в днешния ден, преди 2 часа някъде, аз го чух в Министерски съвет да казва пред камерите, че той си държи на думите, не се извинява и няма за какво се извини. Което вече, какво да ви кажа, но не ме карате повече да го коментирам, аз съм с ясна позиция, това е което мога да ви кажа. Оттам нататък ходовете са в ръцете на моите партньори. Благодаря ви. Аз току-що изпратих съобщението. Разговарял съм и с Цветанов, и с Каракачанов по телефона. За сега нямам потвърждение, че в днешния ден това може да се случи. Очаквам. Тук съм и чакам. Ако кажат, аз съм на линия. Но този съвет трябва да бъде с някакво ясно решение. Не просто да се съберем, да си поговорим, а да кажем ясно по този въпрос, взимаме това решение. Иначе няма смисъл. Благодаря ви. До този час никой от коалиционните партньори на Атака не е отговорил на поканата на Сидоров за коалиционен съвет. Над 1000 души в центъра на София поискаха оставката на вицепремиера Валери Симеонов заради недопустимите му изказвания напоследък. Вижте ексклюзивните кадри на репортера ни Николай Караколев и операторката Габриела Русинова. Една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пеки на дъжд тези уж болни деца, без грам майчинско чувство, грижа за тях, просто ги използваха по най-безсъвестен начин като инструмент за постигане на техните чисто материални цели.
един вицепремиер си позволява по този грозен начин да изразява, може би, лично мнение. Но когато си на тази позиция, нямаш право на такова лично мнение по този начин. Благодаря на всички, които сте тук, за това, че изразявате своята гражданска позиция, за това, че имате своята гражданска позиция. За нас е важно да видим, че ние не сме сами и да видим, че сме заедно. Заедно винаги можем повече, че искаме неговата оставка. Оставка на Валери Симеонов. Такъв човек няма място във властта. Здравейте! Да ни кажете, има ли морал, по който той да подаде оставка? Точно това казва, че по морални причини може да подаде оставка, но в този момент не подава оставка. И не била важна темата с неговата оставка, така каза на въпрос на моя колежка в Министерството малко по-рано, господин Симеонов. И за морал вече не може да става въпрос категорично. След неколкократно, арогантно повтаряне, че не се отказва от думите си, стои за тях. Недопустими са тези изказвания. Както сме написали, той е позор за България и не само, че няма място като вицепремиер, а в официалното си искане за оставка сме добавили и това, че ние не желаем той да участва в управлението на страната, защото такива хора нямат място в управлението по никакъв начин. Да разберем, че ако той сподели оставката като вицепремиер, след това той става депутат, трябва и като депутат да сподели оставката. Да, това е нашето официално входирано искане към премиера и към Народното събрание. Добре, благодаря ви. Вашето мнение по този казус? По този казус господин Симеонов трябва веднага да си подаде оставката. Той няма моралното право да бъде там, в Министерския съвет. Това е обида за всички майки на деца с увреждания. И за всички граждани. Не може той да говори така. Кой е този да казва тези думи? Откъде на къде? Какъв е той? Какъв е? Вице-премиера. Но това са обидни думи за мене. Той няма моралното право да бъде повече вице-премиера на тази държава. Има и още един механизъм, както и сам той го е казал. Ако той не желая да си подаде оставката, тя може да бъде и поискана, не само подадена, така че ние се държим на оставка. Да, аз искам неговата оставка. Като баща на дете с увреждане, моралното право имам да му искам оставката. Защото това е обида спрямо мене и спрямо детето ми. Няма право той да обижда хората. Няма право. Той определено няма морал. Самия факт, че отново повтори обидите си към нас, показват, че нивото му е, съжалявам, не е за там. Той просто не става за вицепремиер. Защото ако този човек остане във властта и някъде в политиката, означава, че трябва да ликвидираме от учебниците на децата ни етика и морал. Защото ако децата ни учат етика и морал, тук какво се случва? Още по-гнусното и тъжното е, че неговата партия застанаха за думите му и не се разграничиха. Това означава, че не е само той, ами цялата тази група от хора, които той представлява в парламента. Това е недопустимо за една европейска страна, въобще за една страна, човек, който отговаря за демографията в България, вице-премиер, да обижда майките по този начин. Искаме незабавно ставката. А трябва ли все пак, ако неговата партия прояви някакъв морал, макар и след време, да напуснат парламента, за да не ни срамят по този начин? Днес ние сме тук, за да искаме оставката на Валери Симеонов. Това е недопустимо. Не може да кажем за бъдеще какво ще се случи. Валери Симеонов? Не. След като днес си повтори наново думите и каза, че няма да си подаде оставката, какъв морал очаквате от този човек? Няма. Оставка. Трябва да си подаде оставката. Един бой здрав да му се удари. И това е. Не ми харесва този човек нещо въобще. Те не ми харесват тия НСФСБ. Просто са отвратителни. Аз първо дойдох да подкрепя тия неща с лъженици. И второ да протестирам, защото се случват безобразия. Господин Сирил се мъчи, може да направят нещо, но с коалиция с Симеонов не може. Скара качано, да, но с Симеонов коалиция не става. Не става коалиция. Ще видим, това са вече въпрос на разговори за бъдеще. Избори ще дойдат пак и не се окаже Атака сама.
което е страшно. Ако Атака е извън парламента, е страшно за България. Да, добре, благодаря ви. Чухте, уважаеми зрители, ето един човек, възрастен човек, който каза, че ако Атака е извън парламента, това ще е страшно за България, защото вижда, че само Атака показва каква е истината в България. И какво се случва, показва проблемите, въпреки че е в коалиция заедно с Валери Симеонов, винаги е показвал грешките му господин Сидеров, винаги е показвал грешките на господин Симеонов. Дядо съм на едно внуче, благодаря на Бога, че е живо и здраво, но подкрепям всички майки и дошъл съм тук да изразя своето гражданско възмущение от нашия, той не е нашия, той е техния вицепремиер Валери Симеонов. И настоявам за неговата оставка, за това, че се подиграва с тези жени, с техните деца, с болката. Затова съм дошъл тук да изкажа своето гражданско възмущение. Искам неговата оставка. Смятам, че господин Симеонов не просто дължи извинение, а сам трябва да се засрами от собствените си думи. Още повече, що он твърди, че той самия има близък с увреждане. Значи не може ти, който се грижи за такъв човек, да говориш такива неща и то от поста, който заемаш в държавата. Крайно недопустимо е. Няма време за извинения. Закъсняха всички много. Оставка е най-малкото нещо, което той може да направи в услуга на този народ. След като направи това изказване, неговото поведение не показва, че ще подаде оставка. За мен той доста безочливо така реагира спрямо ситуацията, което не му прави чест за един мъж и за един политик. Не, той сам няма да си подаде оставката. Нито пък, както разбрахме, и Бойко Борисов няма да му я поиска. Така че, но все пак съм тук да подкрепя майките и да поискам оставката. Все пак, ако има някакъв, поне малко акъл в главата си, би трябвало да си подаде оставката. Поведението нетърпимо и унизително поведение на Валери Симеонов. Унизително, нетърпимо. Той сам трябва да си подаде оставката. Но сигурно няма. И това има подкрепа да бъде свален този човек. Да бъде съден даже. Един бой здрав да му се удари. Майка съм на дете, което е на 20 години. На 2 годинки и 2 месеца след ваксина направих гноен менингит и от тогава е в едно доста тежко състояние. Ами според вас, дали ще понесе някаква отговорност Валери Симеонов след това обществено недоволство? Дали сам ще си подаде оставката? Ами, до момента това, което следа, което излиза в медиите, той няма намерение сам да си подаде оставката. За него ще бъде чест сам да се махне оттам, а да не бъде под натиск отгоре, да го натиснат, че да си я подаде. За разлика от вицепремиера, аз твърдя, че имам възпитание и няма да си позволя такова нещо, но ще поискам неговата оставка сега! Аз подкрепям Волен Сидеров, както той подкрепя нашата оставка срещу Валери Симеонов. Оставка! Господин Симеонов, нямате място в управлението на България! Вън! Аз до сега морал от господин Валери Симеонов не съм видяла да демонстрирам. На запад от калоти на такова поведение категорично не се толерира и оставки се хвърлят и се приемат за много по-малко. Време е господин Симеонов да си тръгне от властта. Безчовечието убива и безчовечието няма място в управлението на една държава. С тези думи, които каза, очевидно той излиза извън всякакви граници за нормален човек, нормален политик, така че аз не очаквам, че той разбира въобще какво прави. Единствено може да го принуди премиера и хората, разбира се. А партията неговата, НВСБ, го подкрепи. Ами вас, те са като него, за мен и това е потресаващо. Да, патриотично ли е партия НФСБ да подкрепят такова изказване? Ами на тяхната съвест да тежи, ако я имат въобще. Това, което каза, то не е само обидно. То е невероятно да има такъв човек във властта, въобще да бъде на това място. Няма как с такова мислене да бъдеш на такова място. А той трябва ли въобще да бъде не само във властта, ами ако напусне, ако си подаде оставката или не бъде поискана, той ще стане депутат. Не трябва ли като депутат да си подаде оставка след това? Просто такива хора трябва да бъдат изчегъртани от властта, независимо на какъв пост са. И оставка! Не! Оставка веднага! Оставка!
е дамски тарикат. Призливи сме, да! Всеки ще вика за детето си! Нещастнико! Излез тук пред народа! Ела да кажеш каква е истината! Ела на децата го кажи! Бокук! На живо сме в ефира телевизия Алфа. Искате ли да кажете нещо на Валери Симеонов? На Валери Симеонов лично, когато излезе като човек е тук пред майките, да види той какво е креслива майка, да види какво е уж да си болен. Тоя! Оставка! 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 Само да кажа, че много от майките присъстващите не са майки на деца с увреждания. Но това не означава, че не може да подкрепиме. Ние сме един народ и ако те не нас се подиграват, защо ние трябва да се подиграваме? Нещастници! Прекалено е страхлив да слезе пред народа. Той само в социалните мрежи е силен, а другите обвинява. Къде си сега? Ела народа е тука, излез! Излез, кажи на тия майки! Ама психично! Нещастник! Така завършва и днешната емисия. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на жълтите павета. От мен и целият екип, спокойна вечер!